И така, ние хубаво ви учим как да си харчите парите за някакви джиджави говорителчета, обаче преди това трябва да ги изкараме тия пари. Една от идеите за приходи в интернет е афилиейт програмите, които множество сайтове предлагат. За да ни разкаже повече по въпроса, съм поканил Станимир Димитров от FColor, който ще разкаже за тяхната програма, обаче ще да помоля и за други подобни и по-общо за принципите на афилиейт. Какво и разбира се, след това ще питаме какви доходи могат да се получават, по какъв начин. Но най-напред, що е то афилиейт? Значи основно така наречените афилиейт програми представляват партньорски кампании, които провеждат много интернет медии и популярни вебсайтове. Като идеята на тези партньорски програми е да може да се изкарват пари въз основа на продажбите, които реализира даден сайт. Значи партньорите влизат в тази програма, стават част от нея и съответно слагат линкове и всякакви рекламни материали на вебсайтовете, които всъщност те промотират. Основно... Значи за да първото условие е да имаш вебсайт. Да, трябва да имаш вебсайт. Слагаш един линк към дадения афилиейт, т.е. ти ставаш афилиейт на някакъв банер. Или банер, да, то на практика е същото като реклама, но основното при афилиейт програмата е, че всъщност ти изкарваш пари въз основа на реализираните продажби, които правиш на човека, на който си афилиейт. Тоест, въпросният уебсайт ти дава процент от продажбите, които си реализирал чрез кликове върху линкове от твоя сайт. Това, което всъщност в много случаи се пропуска в тези така наречени партньорски програми, е това, че на практика ти популяризираш продукта на определен доставчик на интернет услуги и получаваш пари за това, че реализираш продажби. Всъщност никой до момента, или да не казвам никой, но много малко хора плащат за това, че ти популяризираш продукта им. Вие основното, правите ли го? Всъщност при нас различното, което правим от стандартните афилиейт програми и партньорските схеми, които се използват в интернет, е това, че всъщност ние въвеждаме така наречените плащания за влияние. Тоест при нас се отчита не само това дали ти като партньор на FColor реализираш продажби, а това, че водиш посетители на нашия уебсайт, като основния параметър всъщност в тази програма, освен броя на продажбите, които реализираш, е броя на уникалните посетители, които си довел. Тези две неща всъщност формират нещо, което ние наричаме цена за влияние, което също зависи и от това, доколко посещенията, които водиш на вебсайта, са уникални или не. Тъй като ти можеш да имаш много уникални посещения, но не всички, т.е. може няколко човека да реализират 4-5 и повече посещения, които вече не са уникални. Да. Съответно, при нас се гледат тези критерии, като се плащат както за донесени уникални посещения, така и за направени продажби в рамките на продуктите, които предлагаме. Тони, ти имаш много опит в интернет. Участвал ли си в афилиейт програми? Да, участвал съм. Като какъв? По-скоро като до голяма степен от страната на любопитство. Искам да видя как в смисъл самите хора как реагират на този тип неща. Интересното е, че много хора, когато видят такъв линк, те се познават в общия случай сравнително лесно, избягват, поне в България, избягват или си написват сами адреса, тъй като просто нямат достатъчно доверие. В смисъл, в общия случай си мислят, че някой се опитва да ги подведе, точно с тази част, че се опитва да им продаде някаква услуга, независимо дали тя е качествена или не, или продукт, а по-скоро за да спечели от това нещо, а не толкова, че наистина го препоръчва, че е доволен от него, че го ползва и в такъв смисъл. Затова е малко странно отношение. Проблема с доверието. Да. Тук, разбира се, зависи и от самия човек. Например, ако имаш собствен блог, имаш читатели, които ти вярват, за тях това не е проблем.
Но ако случайно попаднеш на някакъв сайт, някой е описал някаква услуга и долу е дал affiliate линк, в общия случай много подозрително се гледа. Всъщност, основната идея на тази наша програма е да популяризираме точно такъв тип уебсайтове. Тоест, ние не се стремим да привлечем големи сайтове с много посещения, които всъщност да реализират много бройки като продажби, а по-скоро сайтове, които са доста добре насочени, така наречени таргетирани сайтове. Значи може да има малко посещения, но ако той носи качествени кликове по нашите линкове, т.е. носи уникални посетители при нас, той пак всъщност печели през тази афилиат програма. В смисъл не се разчита единствено и само на бройката продажби, които се дават. Да, в този случай наистина има разлика, но факт е, че повечето програми не отчитат този фактор и разчитат буквално само на продажби. Дочуване. И така, опитваме се, уважаеми зрители, да изкараме малко пари от интернет. За какви пари става въпрос? Всъщност в случая говорим за реално заплащане, т.е. цените, които са определени в нашата партньорска програма, представляват реални пари, които вие получавате в рамките на 30 дни. Единственото условие, т.е. изплащат се над определена сума парите, като сумата е от порядъка на 50 лева, но това вече зависи от конкретната договорка с човек. Самите цени мисля, че са доста приемливи, защото, да кажем, на уникално посещение може да варират от 5 стотинки до 15, имаме клиенти с по 20 стотинки на клик. Това е хубавото всъщност, че реално може да носи пари тази програма на Зорница. Съществува ли още проблема във връзка с въпроса на Зорница, която казва, парите зависят от това в коя държава си? Съществува ли още проблема за това, че ако си от България, не ти плащат, ако участват в такива международни афилиейт програми? Не, плащат. Доста програми се насочиха към използване на PayPal. Откакто PayPal има и в България, нещата доста тръгнаха. Все пак има и доста хора, които разчитат на чекове. Всъщност това е по-старата процедура. Бавна, тромава, не толкова удобна и за получателя на парите. В вашия случай има ли значение човек от коя държава влиза? При нас няма значение. Единственото нещо, което трябва да имаме като информация за човека е начина, по който той иска да получи парите си. Без значение дали това е по банков път, на ръка като физическо лице или през PayPal. Просто това няма значение. Добре. Уважаеми зрители, разговаряме за афилиейт програмите. Тони, би ли дал няколко примера? Ето вижда в момента на екрана вървеше една реклама на изтегли опера и това е пак някаква форма на афилиейт. Може би от времената, когато опера беше платена. Би ли дал някои примери с различни програми, освен тази на FColor? Различни български или чужди? Български, може би не знаеш толкова много, каквито знаеш. Факт е, че на практика почти всеки голям онлайн магазин, да не задълбаваме само в хостинг, почти всеки голям онлайн магазин под сорта на Amazon и подобни има такава афилиейт програма, като по този начин от една страна те си увеличават продажбите, от друга страна пък и техните партньори в тези програми успяват да си докарат някакви допълнителни доходи. Всъщност това е основното нещо, най-вече на продукти. За услугите е малко, може би, по-нова тенденция. Първоначално тези програми тръгнаха с директна продажба на продукти. Добре. Имаме един интересен коментар от Муцунчо. Тези дни попаднах на такива сайтове, няколко, но в нито един не можеш да изкараш пари без да плащаш, т.е. каквото си спечеля, аз вече съм го дал. Вие изисквате ли някакво? При нас няма такива изисквания, значи не изискваме хората да са клиенти наши, може да си просто човек разработил даден сайт и искаш да изкарваш пари от него. Добре. Няма такова нещо. Специално за услугите, които искат нещо да се плати първоначално, за да се започне да станеш един вид партньор, тези в повечето случаи са леко подвеждащи, така че е препоръчително да се избягват, освен ако наистина не сте сигурни, че си заслужава. Тоест, че има позитивни отзиви за нея. Другото често срещано нещо при въпросните афилиейт програми е това да се предлага на афилиейтите не реално пари, които те всъщност са заработили популяризирайки даден вебсайт или даден магазин, а продукти, които
този сайт или този магазин предоставя. Тоест, всъщност, бидейки афилиейт, ти получаваш този тип услуга или този тип продукт, който въпросният уебсайт ти предлага.